От фотостудиото на Марияна Попова се пренасяме в Слънчев бряг. Там ще ви запозная с една американска диджейка, която харесва повече плажовете на Черноморието ни, отколкото Лос-Анджелес, например. Ето я и нея в Мания. Smoky place, I only see you. What in the world is a girl to do? When in the smoky place, I only see you. Was far away when you caught my eye. You brought me back and now you're making me high. First of all, welcome to Bulgaria and tell me your first impression from our country. The first time that I went out was today. We went to Kakao Beach and we were hanging out. Харесва ли ти в България? О, да, времето е прекрасно. Как намираш страната ни? Тук, в Какао Бич, където сме, е наистина страхотно. Вие българите сте късметли с тези уникални плажове. Толкова са красиви. Тук е по-хубаво, отколкото в Лос-Анджелес. За първи път чувам някой да харесва повече българското Черноморие от Лос-Анджелес. Ами то си е много по-хубаво. Там е, как да ти кажа, малко е скучно. Например, не можеш да си пиеш на плажа питието. Абсолютно забранено е да се пие алкохол на плажа. Знаеш ли какво? Всички българи протестират, че курортите ни били твърде застроени. Имало ужасно много хотели, били като градове. Преди време не беше така. На теб харесва ли ти този стил? Не, аз предпочитам да има повече природа, а не постройки. Плажовете ви са по-красиви, това е вярно, но навътре е като в град. В Л.А. аз ходя на къмпинг. Гората е точно до плажа. Аз не съм градско момиче. Знам, че в днешно време имаме нужда от целия този лукс и от условията, които предлага Слънчев бряг, например. От всичките тези удобства. Но всеки човек има нужда и от това да си отпочине сред природата от време на време. Казваш, че не си градско момиче, но си една от най-търсените диджейки, които пълнят нюйоркските клубове. Моето шоу скоро започва да се излъчва от Нюйорк и ми е интересно дали ти харесва там или работиш в Нюйорк само заради парите. Предпочитам да работя в Нюйорк, отколкото в Лос-Анджелес. Повече ми прилича на град и е по-космополитен. Л.А. е толкова огромен и разпилян, там никой не се разхожда. Не можеш да видиш ходещи хора никъде. Всички движат само с коли. Да, имаш предвид, че не излизат от колите си, така ли? Точно така. Кацнеш ли в Нюйорк от центъра му, имаш възможност да тръгнеш между небостъргачите и да вървиш и да разглеждаш с часове. Ти май никак не харесваш родното си място Лос-Анджелес. Много българи мечтаят да живеят там. Няма да им хареса, сигурна съм. В Л.А. за живот не е толкова хубаво. Разстоянията са убийствени и денят ти минава зад волана на колата. В Холивуд няма друго какво да се види. Как реши да се занимаваш с музика, не с нещо друго? Защо, например, не завърши банково дело? Честно да ти призная, не съм взела решението сама. Аз завърших миналата година училище за компютърни науки. Имах планове да създам собствена компютърна фирма и да правим компютърни програми и такива неща. Но изведнъж започнах да съчетавам компютрите и музиката. Така създадох първия си компютърен музикален микс, когато бях едва на 19 години. Той попадна в ръцете на точните хора на точното място и започнах да се изявявам като диджей. Така че не мога да кажа, че съм се събудила една сутрин с идеята, че ще се изхранвам с музика от тук нататък. Имаш ли някаква мания? Нещо, което те влече безумно? О, да, обожавам да играя на видеоигри. Освен това, животните са моята мания. Имам 2 котки и 1 куче. Те са моите бебета. Котките ми са персийки и са доста дебелички, а кучето е териер. Имаш ли си гадже? Даже ще се женя след 2 седмици. Наистина. Наистина? Къде е той? Защо не е с теб? Имах нужда от почивка. С какво се занимава той? Музикант ли е? Да, и той прави музика. Съученик ми е. Така се срещнахме. Аз съм много горда с него. Той е сред най-известните диджеи в Чикаго и често прави гигове в Лос-Анджелес. От колко време сте заедно? От цели 7 години. Това звучи като сериозна връзка. Винаги съм смятала, че диджеите са волни птички божи и трудно се обвързват. Така си е, но това се отнася само за мъжете. При нас, жените, ситуацията е друга. Благодаря ти за това интервю. And you are together for how long? Almost 7 years.
Това бяха минутите отредени за мода и лайфстайл по телевизия МСАТ. Ще се видим отново следващата неделя, по същото време и на същото място. Аз ви пожелавам приятна вечер. Чао от мен!